Стратегическия план, ставките за следващия програмен период са намалени на половина за животновъдите. Значи има повече пари са отделени за консултантски услуги, отколкото за животновъдство. Аз какво притеснява това? Някаква корупционна схема ли мислите? Според нас е това. Не може, значи някакви фирми, които не се занимават с нищо, консултантски, значи те в министерство какво работят? Нали за това взимат пари? Да правят тези планове, да правят ставки, да правят всичко. Защо са ми тогава консултантски фирми? Тогава да махнат хората от министерството. Реално това, което вас ви притеснява тази година, какво сте взели, че до година ще вземете по-малко? Да. До следващата година ще вземе всичките животновъди и земеделци ще вземат по-малко пари. Тази година какво сте взели? Еми за момента, до сега са ни превели само част от парите за животни и за войната. За войната. Значи първите пари, сега нали има втори принос за войната в Украина. Първите пари ни ги преведоха за тази годишните животни. Сега приемът е за минало годишните животни. Значи аз миналата година съм имал 70 животни, тази година 160 и те ми дават пари за 70 животни. Аз тия 70 животни отдавна ги вече съм ги увеличил. Каква е логиката? Парите се откраднаха, това е. Парите за колко милиона... 300 и не знам колко милиона бяха одобрени за войната. Даваха първия транш по 50 лева на някои животни и това беше. Що сте дошъл тук? Намалена ли е ставката със стратегически план за 5 години назад време? Всичко върли нагоре, тия нас накарат на надолу. Необяснимо. Просто необяснимо. Няма как да си го обясним. Къде искат да ви чуят министър, Европа, какво искате? Искаме, ако не ни дига това, което си ни се полага, поне да не ни го намалят за ета година. Да се остане поне както се е било. Това е най-ниското, което може да е. А по какъв начин се изчислява? Вие давате ли реално животните, които имат и които се увеличават всяка година? Давате ли тази бройка и не се ли отчита от властите? Всичко се води. Всичко в електронна книга, селекциите няма как. Ние получаваме субсидии за глава майка, която е майка. На тази майка ние доказваме мляко или агне. Реализираме, доказваме. Искаме да върнат стратегическия план и да бъде променен по първи и втори стълб неща, които ни касаят. В частност за животновъдството, схемите, които са зелените, също така и за животните, където са правени разни ставки. Вчера излезаха с някаква информация, едни таблички, които ги нямаше до сега, не бяха показвани и има голямо разминаване там. Какво точно имате предвид? Еми от 625 милиона лева, парите като ги разделим на животните, които има в момента, се оказва, че има голям остатък. А в плана са дадени много по-голям брой животни, които плана, който е даден към Брюксел. По-голям брой животни, които имаме в момента. Има определена една максимална ставка, де-факто тя не може да се надвиши и по този начин ще остане някакъв неосвоен ресурс, кой ще го освои. Като има максимална ставка, те не могат да раздадат тези пари на хората и това е прах в очите. Притесненията ви са, че парите ще бъдат присвоени от някого? Нищо не казвам. Ако обичат прокуратурата да се самосезира, да направи проверки как стоят нещата и защо е така. Кой го е направил? Защо не намалиха ставките за автохтонни животни? Принципно ви кажа за дребен рогат добитък. Една схема, която има в целия Европейски съюз. За да продадеш едно яре или едно агне, трябва да го гледаш 5-6 месеца. Представете си колко имаш печалба от него. Какво си взел? Нищо. Нали, гледаш едно яре и агне, майката дава съвсем малко мляко, може би месец-два. Тези породи ги отглеждаме заради това, че са с перфектно качество, най-вкусното месо. По-добро е млякото, отколкото другото. И по този начин сме на минус.